Чак, ние по-рано от 12 часа не си лягаме изобщо. Ясно ли е? Ама винаги има някой да чуе ние, че не е добре, не до 2 часа или ние печелена и кара на уиски. Не знам дали това. Добре, бе, аз ако ти дойдеш, ще ме изгониш. Ще изгоня. Ще пробвай. Друг е въпросът да кажеш, да изводиш и яки да го това. Ама шо? Да видяш, че светиш и се... Лягам с книжката и съм заспила. Обаче, като дойде, аз на никъде сега да оставя сама тук на недалила не става. До 2:30 не беше. И тя стои вика, аз господи. Не усетила сега да се чета. Да, да се чета. Много лошо, като си пишла и като само да си пил. Такива накални съседи. Особено като на... ама не е готова лентата от това 12:30 да идват на гости. Коя е тя? Толкова попни. Аз съм така съм вкус. Те са малко трудно си моя карта. Добре, погледни от тебе капи пот. Иди се поизми малко. Яни? Няма че там от моя. Жани, ти е срам от светло, светло е срам от камерата. На здраве? Жани, искаш ли кола? Кола искаш ли, Джанки? А за тъчунка погушката, за тъчунка ли погушката? Ано, искаш темка? Съвсем много. Аз си взимам, значи ще мога даже да си купи такова.